Най-силното оръжие на дявола всъщност е страха. Този страх, който толкова силно и уверено говори в главата ти, че ако може нещо негативно да се случи, то непременно ще ти се случи. Ако не дай си Боже някой се разболее, то това или ще си ти, или ще е твой близък. Ако бизнесът ти може да се провали, то със сигурност гледай какво се случва сега в света, в който живееме. Това е непрестанното очакване, че нещо негативно идва към теб. Но знаеш ли кое е нещо, което захранва този страх? Библията ни казва, че основата на страха е всъщност наказанието. Това да мислиш, че заслужаваш да бъдеш наказан е нещо, което подхранва страха в живота ти и дявола с удоволствие го използва. Той раздава тези очила, които, слагайки си ги, ти тълкуваш обстоятелствата в живота ти, като че всяко неблагоприятно обстоятелство, всяка трудност, всяко предизвикателство, което идва към теб е някаква форма на наказание. И взимайки този мироглед, ти започваш да се свиваш, започваш да живееш в криза и започваш да се чудиш как да я менижираш. И нещото, което разсъблича и обезоръжава напълно страха, не е да имаш повече вяра, а е любовта. Библията ни казва, че съвършената любов изпъжда, прогонва страха. И коя е съвършената любов? Със сигурност не е нашата, а е Божията. Това да знаеш колко много Бог те обича. Библията също ни казва, че Бог никога няма да ни остави и никога няма да ни забрави. Думата никога е с двоен негатив на гръцки, което означава, че Бог при никакви обстоятелства, в никакъв случай, по никакъв начин, абсолютно никога няма да ни остави. Той е с нас във всеки един момент. Независимо колко трудно, колко мрачно и колко стряскаща може да изглежда ситуацията в живота ни. Когато виждаме колко много Бог ни обича, когато знаем, че Бог ни обича, тогава обстоятелствата започнат да променят своя облик и ние не ги тълкуваме като че нещо се случва на нас, а заради нас. Тоест вече предизвикателствата не са някаква форма на наказание, а е просто следващата стъпка към върха. И когато знаеш, че Бог е с теб, няма нищо, което може да те спре. И хващайки се за тази любов, можеш да отрежеш пъпната връв на страха в твоя живот. Знаейки и бъдейки уверен, че Бог никога няма да те остави и никога няма да те забрави.